We have to amputate your leg immediately or you're going to die. That's what my father-in-law Hugh heard in 2018, barely able to walk due to critical limb ischemia complications of his undiagnosed peripheral artery disease. 22 million people like him hear this gut-wrenching prognosis every single year. And every year, PAD is not diagnosed on time leads to 40,000 major amputations in the US alone. In 5 years, it will claim the lives of close to 60% of its victims. We can prevent that. Kelvin Health can empower the 230 million people with PAD around the world to be diagnosed on time, so no one has to choose between their legs and their lives. 5 thermal images is all our AI needs to detect artery health problems and help the patients get their diagnosis in hours, not months. Together, we can protect millions of lives and the future of their families. Периферна артериална болест. Това е хронично състояние, при което артериите се стесняват от плаки, вследствие на което кръвта не може да достигне или трудно достига до крайниците. Колкото е по-голямо стеснението, толкова все по-трудно за кръвта е да достигне до крайниците и тогава се получава исхемия. Това е състояние, при което тъканите започват да изпитват недостиг на кислород. Кислорода, който идва с кръвта. Кръвта, която не може да стигне или почти не може да стигне до крайниците. И тогава, ако това състояние не е диагностицирано на време и не е лекувано на време, последствията могат да бъдат такива, каквито ги видяхме във видеото, с което започнахме. Как информационните технологии, включително изкуственият интелект, помагат на лекарите да се справят с тази ситуация, с диагностиката, с лечението, и какъв е българският принос на световната карта, ще бъде темата на днешния ни визионерски разговор, с който ще започне нашето събитие. И така, добър ден и добре дошли на церемонията за връчване на наградите на Байт за принос в развитието на информационните и комуникационни технологии за 2025 година. Това е нашето 15-то издание в 30-годишната история на Байт. Аз съм Весела Калъчева, изпълнителният директор на Байт, и ще водя днешното събитие с помощта на моите колеги, които са се скрили: Таня Цолова и Цвети Бунова. Да. Голям екип работи тук днеска за вас, колегите от Конгрес, камерата, оператора и така. Тези от вас, които са били на предишни наши събития, знаят, че, или пък следят YouTube канала ни, знаят, че в началото започваме с един визионерски разговор, който има за цел да покаже какво е приложението на информационните технологии в различни сектори на икономиката, в живота ни като цяло. Миналата година насочихме светлините на прожекторите към развлекателната индустрия – кино, телевизия, реклама, архитектура. Тази година ще насочим вашето внимание към медицината и по-конкретно към една област от медицината – ангиологията. Съответно, нашите специални гости за този визионерски разговор идват единият от сферата на медицината, другият от сферата на технологиите. Нашият специален гост, който идва от сферата на медицината, е медицински директор и началник на клиниката по кардиология и ангиология на Аджибадем Сити Клиник. Той е член-кореспондент на Българската академия на науките от 2024 година. В същото време е преподавател, иноватор и пионер в прилагането на ендоваскуларната терапия. Има 3 специалности – вътрешни болести, интервенционална кардиология и ангиология. Той е първият български инвазивен кардиолог, който имплантира ендопротеза при аортна аневризма и дисекция, и първият, който прави това в света за дете, при дете. Той е лекар на годината на Българския лекарски съюз за 2022 година и мъж на годината в класацията на Дарик Радио за 2018 година. Моля, посрещнете член-кореспондент, професор, доктор на медицинските науки Иво Петров. Добре дошли. Много благодарим, че сте с нас днес. Заповядайте, и микрофон за вас. Ние така сме се обърнали, защото ще има едни неща, които ще
коментираме, или по-скоро специалистите ще коментират. Другият ни специален гост е колега. Той идва от сферата на технологиите. Той е съосновател на българската компания Imaga Technologies. Това е компания, която се занимава с анализ на изображения на базата на изкуствен интелект. През 2016 година компанията е обявена от IDC за глобален иноватор в областта на анализа на изображения и присъства в престижни класации, водещи места в тези класации, които отчитат прецизност на технологиите. През 2020 година, в началото на COVID-пандемията, Imaga Technologies съосновава компанията Kelvin Health, която се занимава с анализ на термални изображения на база изкуствен интелект. Нашият специален гост е изключително амбициран скрининга и мониторинга на тези процеси да станат достъпни и безопасни за всеки един от нас. Като технологичен иноватор той е преподавател в факултета по математика и информатика на Софийския университет и е силно мотивиран и като баща на 2 деца, освен преподавател, възможностите на технологиите да помагат да подобрят живота на всеки един от нас. Той е един от 30 под 30 в класацията на Forbes за 2013 година. Моля, посрещнете Георги Къдрев. Добре дошъл. Много благодарим и на двамата, на Георги особено, защото програмата на професор Петров, можете да си представите каква е. Той от тук директно заминава на конференция в Италия, така че наистина много благодарим за времето, което отделихте да бъдете с нас днес тук. И така, започваме направо по темата, както се казва. Ще дадем възможност, може би първо на медика, а после на технологичният иноватор да каже какво виждаме или поне трябва да видим. Първо, изключително голяма чест за мен. Благодаря за поканата. Всъщност симбиозата между медицина и дигитални технологии в момента не е възможност, е задължение на всички здравни технологии, на всички здравни системи. Ние си говорихме с госпожа Радоева току-що, че тези, които не използват дигиталните технологии в областта на медицината, изостават с много бързи крачки. Точно тази идея ме води мен през годините и това беше основният подтик, когато се запознахме с Жоро преди, може би, 7-8 години вече минаха. И когато аз разбрах, че те се опитват и успяват да прилагат изкуствен интелект върху една относително позната технология, каквато е дигиталната термография с висока резолюция, с една много интересна малка камерка, висока резолюция в малка камера. И тогава, може би беше взаимно, но аз бях основният мотор да му кажа, защо освен термография на гърда, което беше и вече отдавна е залегнало в клиничните ръководства, за ранно разпознаване на рака на гърдата, поради активната, може би вие знаете, и все пак ако не знаете, раковите заболявания се откриват относително лесно, именно заради бързия метаболизъм и бързото деление на клетки, което разбира се повишава и съответно температурата в тази зона. И тогава, говорейки за температурни разлики, аз му казах, най-изразената температурна разлика е при загубата на кръвоснабдяване. Това е абсолютно сигурно и той идва от Хипократ. Хипократ е казал, че преди 4000 години, малко повече, че когато една зона на тялото е по-топла или по-студена от съседна зона, тази зона има проблем. И базирано на това предсказание на Хипократ, ние започнахме и аз самия се очудих изключително много, когато започнахме да виждаме ето такива грандиозни разлики. Тук са стъпалата, последното в дясно, със съответно лявото и дясното стъпало. И виждате под бедриците колко по-различно, значи това, което е тъмно, лилаво и черно е зле кръвоснабдено, а повече от логично това, което е червеникаво и жълтеникаво е добре кръвоснабдено. Та виждате каква е огромна разликата на подбедриците спрямо бедрата на този пациент и дясното стъпало колко е
бих казал, зле кръвоснабдено в сравнение с лявото. Такива разлики ние наблюдаваме ежедневно, прилагайки именно изкуствен интелект при термография, най-вече на периферно-съдовите заболявания. Госпожа Калъчева спомена за периферно-съдовите заболявания като един от съществените проблеми въобще на здравеопазните системи, както и Жоро спомена за неговия тъст в видеото. Той не е нагласен. Това наистина е близък човек. И аз съм сигурен, че една огромна част от вас присъстващите имат близък човек, който има периферно-съдово заболяване. Акцента е в това, че периферно-съдовите заболявания, периферно-съдовото заболяване като такова е един от най-големите предиктори за сърдечно-съдова смъртност. Тоест, ранното разпознаване на периферно-съдовата болест е изключително важно, за да може да наостри вниманието на здравеопазната система към този конкретен пациент, за да може, доколкото е възможно, да го предпази от усложнения. Знам, че ще се очудите, много кардиолози биха се очудили и продължават да се очудват, въпреки че намаляват като бройка благодарение на нашите разяснения, но 75% от хората с периферно-съдови заболявания умират от инфаркт и мозъчен инсулт. Тоест те не умират от сърдечно-съдовото си заболяване, поради самия факт, че тези другите двете, които ги споменах, трудно се разпознават при хора, които не могат да ходят добре. Тоест, за да се изяви сърдечния проблем, той се изявява, когато ние се товарим. Но периферно-съдовата заболявания не позволяват на този тип хора да се натоварят, за да разбере кардиолога, че пациентът има проблем с сърцето. Така че в това е акцента, защо ние толкова се ентусиазирахме заедно и работиме заедно. Моята болница Витоша, Джабадем Сити Клиник, ние работиме заедно от това време, комбинирайки този метод, за да бъде по-съвършен от другите, които са вече в клиничните ръководства. И аз съм абсолютно сигурен, ние вече го доказваме при повече от 2500 пациента, че дигиталната термография, която е опосредства на изкуствен интелект като интерпретация и е базирана на така наречената ангиозом концепт, т.е. всяка една съдова територия има своя геометричен израз. Т.е. ние знаем къде е геометричната зона на едната артерия, геометричната зона на другата артерия и базирано на ние учим изкуствения интелект, за да може той после да ни научи нас и да предположи коя артерия е виновна, като знаем, ето, например, на този пациент е повече от очевидно, може би си спомните предишната картинка, че не просто подбедриците, а и двата крайника са зле кръвоснабдени, защото при този конкретен пациент установихме, че имаме запушване на аортата. Тоест, този показател, тази технология, аз вече споменах и нямам никакво съмнение в нашата практика, е доказателен и с много по-голяма резолюция и доказателна стойност в сравнение с този Ankle Brachial Index, който е в клиничното ръководство, както европейското, така и американското. Това значи измерване на налягането на брахиума, т.е. на мишницата, спрямо налягането на глезена, и тази разлика в наляганията ни говори за евентуално проблем на долните крайници, когато разликата в налягането е повече от 0,8 като съотношение. Един вид с повече от, да кажем, 20 мм живак. Този показател, за съжаление, не е много точен. Неговата сензитивност и специфичност е далече под това, което ние доказваме в клиничното проучване, което подготвяме за публикация в момента. Както казах, при повече от 2500 пациента са много по-ниски в сравнение с дигиталната термография, която е опосредствана от изкуствения интелект. Вие вече споменахте и наистина е така. Дигиталните технологии могат много да ни покажат, но в областта на медицината ключово е да използваме дигиталните методи опосредствено през морала на медицината. Тоест това, което мотото на професор Фавалоро, един от бащите на кардиохирургията, където аз съм специализирал в Буенос Айрес, в фундация Фавалоро, мотото на болницата е дигиталните технологии, модерните технологии в услуга на медицинския хуманизъм. Това е важно. Тоест морала и последното решение е на лекаря, защото от Хипократ
лечебният процес е нещо като симбиоза, да, но и като договор между пациента и лекаря, като единия поема ангажимента да лекува лекаря, а другия се съгласява да получи лечението. Тоест без тази взаимност не може да стане и независимо какъв artificial интелект имаме или не, без този договор лечебният процес няма как да бъде проведен. Това беше много впечатляващо. Има ли необходимост да разгледаме и тези? Виждате, че, например, показалеца в случая, виждате, че с по-намалено кръвоснабдяване очевидно. И всъщност това между другото го наблюдаваме редовно в практиката. Тоест има много хора, които имат болка в крайниците. Огромната част от тях минават на невролог, на ортопед, на правилец, чакръкчи и така нататък, докато накрая някой в здравеопазната система се сети да му пипне кръчето, което го боли, за да разбере, както Хипократ е знал преди 4000 години. Че това между другото имаше много скептицизъм, когато аз предположих, че може да се използва и за мозъчно-съдови заболявания, сереброваскула. Значи за сереброваскула това са двете артерии, които кръвоснабдяват. Виждате, тази, която отива нагоре, кръвоснабдява мозъка, а тази, която почти я няма, ето тази, която почти я няма, т.е. има 99% стеснение, кръвоснабдява лицето. Това е дясната каротидна артерия. Забелязвате, че на черепа в дясно имаме едно петно, което отговаря на тая почти пълно запушване на външната сънна артерия. Очевидно дясната половина на черепа не се кръвоснабдява. И тук се вижда, че след възстановяване на кръвотока, след имплантиране на стент тук и коригиране на стеснението както на мозъчната, така и на лицевата артерия, виждате изходното състояние и как значимо се подобрява циркулацията както на нивото на мозъка, така и на нивото на лицето, което се кръвоснабдява от съдовете. Така че, очевидно, колеги казваха за мозъчно-съдови не дейте, няма да стане. И защо? Принципът е същия. Защото било зад череп. И аз тогава опонирах и казвам, тая технология, термографията, се прилага в много други области. Военната, тайните служби. Аз казвам, когато зад една стена имаме терористи, нали, именно с дигитална, с висока резолюционна термография, ги забелязваме, че са зад стената. Това е. Стената е нашия череп, вярно е, но очевидно имаме термографски образ, който в дясно виждате колко е горе в дясно, колко е бедна васкулатурата и как се подобрява след като се възстанови. И това е другата ми мечта и аз съм сигурен, че ще го постигнем, тъй като и двамата сме много амбициозни. И съм сигурен, че ще го постигнем. Вече имаме пациенти с мозъчен инсулт, на които термографски образ е впечатляващ. Даже един такъв случай показах на TCT в последната в Сан-Франциско преди 2-3 месеца. И поради тази причина, това, което наистина колегите ги впечатли много, при мозъчния инсулт времето, часовника тик-така в ущърб на пациента. Тоест, колкото повече минути, не часове, колкото повече минути минават, толкова повече милиони клетки загиват за минута и колкото по-рано се открие това заболяване, толкова по-добре, че може да се направи ендоваскуларна интервенция, която да възстанови кръвоснабдяването на запушената артерия. Се надявам, сигурен съм, някой ден ще имаме камера, надявам се и някой ден да имаме наша камера, и за това сме си говорили, която да бъде в линейката и всеки пациент, който има нарушение на говора внезапно, който има нарушение, отпадане на функция на крайник, ще може много бързо да се прави диагностика, термографска, която се прави за 10 секунди, и за да може да се разбере този конкретен пациент има запушена артерия, т.е. недостатъчност на кръвоснабдяването, или има хеморагия, т.е. кръвоизлив, тъй като лечението е коренно различно в двата случая и за приемащия екип
е жизнено важно да знае предварително пациента, който идва с кое от двете състояния, за да може такъв тип терапия предварително да бъде подготвена, за да се скъсат тези минути, които са много важни за спасяване на мозъка, защото освен, че имаме нарушение и висока вероятност за фатален изход, фатален, за съжаление, огромната част от хората след 6-тия час, при които не е възстановено кръвоснабдяването, имат много тежък дефицит. И един мой колега цинично казваше, че единственото по-неблагоприятно заболяване от фаталния инсулт е нефаталния инсулт. За съжаление, колкото и цинично да звучи, в това има много, много вярно. Да, чудесно. Благодаря Съжалявам. много. Аз съм многословен и ако не ме спрете, мога дълго време да ви разказвам, така че благодаря много. Да. Благодарим на Медика. Аз не знам, сред нашите гости имаме ли други медици? Нямаме. Беше много образователно, благодарим. Така, сега технолога, да кажа, смисъл технологичния иноватор. Келвин Хелт започна много интересно. Ти спомена вече, Весела, в началото на COVID-пандемията, всъщност един мой студент в предприемачество ми се обади и каза: Жоро, може ли да хващаме COVID с термокамера? И ние като на онзи вид, можеш ли да свириш на саксофона? Ми не знам, не съм се пробвал, може и да мога. Аз имам такива опити и лични. Решихме защо да не можем. Имахме самочувствието, че с технологиите, които разработваме в Имага, може да постигнем всяко разпознаване на нещо, което е обект на шаблонизация, да го наречем. Тоест, ако може да се намери някъде някакъв вид патърн или някакъв вид шаблон, ние ще успеем да обучим технологии, които да го намират. И всъщност най-първоначалното приложение на термографията беше с една такава портативна камера, която поръчахме от Amazon. Тя пристигна въпреки пандемията и направихме прототип на едно приложение, което, прикачайки това устройство към телефона, да може много лесно да заснемем пациента. И всъщност един интересен случай, самия аз 3 седмици след началото на проекта се събудих в 4:00 с болка от ребрата ми до лявото коляно и си казах: сега какво става, тук умирам от COVID ли, прекалих ли с лютото, тогава ядях люто, на лостовете ли много се натоварих, тогава не се ходеше на фитнес, защото бяха затворени. И помолих жена ми да ме снима и се видя едно огромно синьо петно в ето тази област на тялото ми, несиметрично с другата. Ние още тогава нямахме на практика никакви медицински познания. И всъщност 2 седмици след това ходих по изследвания в Аджибадем, но това, което е на 7 километър за гастроентерология. Правиха ми всякакви изследвания, пих каши, проверяваха всички краища на храносмилателната ми система и не успяха да разберат какво ми има, докато с извинение, след като разхождах малкия ми син, той тогава на раничка беше близко до корема ми, изхвърлих един малък камък. Тоест, оказа се, че съм имал нещо като бъбречна криза, с която съм се справил благодарение на затоплянето. Преди това бях 2 седмици на нож-па и ибупрофен през 2 часа. И ние тогава още не се познахме лично с професор Петров, но това, което ми направи огромно впечатление, колкото и модерна да е медицината, и тя в сферата на терапията, мисля, че е изключително модерна, колко обаче доктор Хаузовски, така да се каже, се случват някои от нещата в диагностиката на база на гадаене и на някакъв вид диференциална диагноза. И това много ме мотивира и мен лично, и останалите членове на екипа на Имага. Всеки един от нас имаше различни подобни случки. Да се замислим как това, което технологично сме разработили през годините, като ноу-хау, като инструментариум, като познания, като технологии, може да бъде приложено. Тая, да наречем, паралелна реалност на топлината, която съществува около нас и се използва, както и го каза, за военни и охранителни цели, да се използва и за медицински цели. Разровихме се едно от най-първите естествени, но пък и много предизвикателно по ред причини приложение,
беше в диагностика на рак на гърдата. Това да диагностицираме COVID остана на заден план заради, да го кажем политически коректно, несигурността на данните. Не знаехме реално имат ли тия пациенти COVID, нямат ли, така ли се рапортуват. Достъпа беше буквално с скафандри по едно време. Но тръгнахме към рак на гърда, там срещнахме разделение в клиничната общност. Част от хората имаха негативен опит преди с устройства, които не са минавали клинични изпитвания и решихме, че искаме не да правим играчка, да направим нещо, което е базирано на сериозни медицински проучвания. И така се запознахме почти случайно с Иво. Той прегърна идеята и ако върнете там, където имахме две снимки, едната е рентгенова, помня как се чухме с него няколко седмици след като... Да, мерси. Няколко седмици след като бяхме дали тази камера, т.е. две такива камери и два телефона, и той ми каза: Жоро, Зоран е дясната ръка на Иво, доцент Зоран Станков, Зоран ще ти изпрати едни снимки, и ни изпратиха тези снимки, които вие виждате в момента залепени една върху друга, за да пресъздадем от видеото. Тоест те ни изпратиха видеофайл, от който ние взехме кадрите и ги стиковахме, така че да се види как кръвта не протича правилно по артериите, което се вижда ясно за професионалното око на снимката вляво, т.е. на този събран образ вляво, и колко силно това корелира с това, което се вижда в дясно, като сериозен дисбаланс, сериозна разлика, контрастна между долната и горната част на крайниците. И от тогава, тук пише 2700, но тъй като събираме на ежедневна база, буквално вече над 2900, близо 3000 пациенти сме заснели заедно с екипа на професор Петров. Да, и в Щатите, и в Аржентина, и в Европа на няколко места. И това изключително много ни мотивира да извървим целия нелек път да се направи клинично изпитване и това нещо да стане, дай Боже, и работим в тази посока, част от официалните ръководства по света за това как се диагностицират съдови проблеми. Ние сме члени на American Heart Association, моите чорапи са от тяхната годишна конференция. Това е едно от най-големите неправителствени организации, която реално пише стандартите за сърдечно-съдово здраве. Те имат един клъстър за дигитални иновации и технологии. Ние вече 2 години сме член и участваме неколкократно на тяхната ежегодна конференция. И всъщност извървяваме все още този дълъг път да се докаже, че една технология може да е нещо, което е достатъчно достоверно да се използва в клиничната практика и да помага за по-бързата, ефикасна и прецизна диагностика на случая на съдови проблеми. Вие в момента сте на етапа клинични изследвания, така? Да, точно така. Как виждате смисъл и анализирате резултатите на този етап? Как го виждате, в какво бъдеще то би могло да се превърне в помощ на лекарите и до каква степен му се доверявате? В смисъл, знаем, че изкуственият интелект халюцинира, то зависи от данните, които му се подават да се обучава, но понякога и човек допуска грешки, нали? Абсолютно. Именно за да няма халюцинации. Халюцинациите в медицината са изключително опасни. Да. Защото не само в буквалния психиатричния смисъл на думата, но и в смисъл, в преносния смисъл, при който ние всъщност взимаме за истина нещо, което всъщност не е. Достоверността, именно специфичността на термографията, ние в това проучване, което сега провеждаме, искаме да покажем, че е високо сензитивен и високо специфичен, т.е. че не ни лъже и в двете посоки. В разпознаване на патологията, това е специфично, това е сензитивност, и в разпознаване на здравото, т.е. на липсата на патология, за да не дава фалшиво негативни резултати, което всъщност имаме риск от така наречената стигматизация. Т.е. когато някой пациент няма заболяване, но ние му кажем, че има, което от морална гледна точка е още по-голям проблем. И реално погледното точно това искаме да докажем и се надявам, че ще го докажем и в международно проучване. И ако трябва да бъда честен, в последните години, тъй като много технологии се надпреварват,
Достигането до клиничните ръководства е един доста дълъг процес. Тоест, имаме да извървяваме още много, много път, но аз съм сигурен и съм убеден, поне лично съм убеден, че това е технология, която е с изключително добра перспектива. Как става обучението на лекарите? В смисъл, вие ги обучавате да се справя. Професорът, той има и студенти, и специализанти. Как точно се случва, нали, използването, за да може да се трупат тези клинични данни и така нататък? В момента процесът е доста прост, тъй като за щастие термографията и този вид портативна термография позволява буквално, в кавички му казахме с селфи, то не е точно селфи, но както имаме point and shoot камери, т.е. буквално насочваш и снимаш, за няколко секунди, може би за кратко се видя и на видеото в начало, имаме приложение, което то е просто интерфейса, който е над телефона. Обучавате лекарите? Обучаваме екип, който ще заснима. Няма нужда това да бъдат лекари. Не е необходимо да бъдат лекари. Да, което е доста голямо улеснение, тъй като позволява да не се заангажира специалиста на този етап на по-ранен триаж. Т.е. когато пристигне пациента и трябва да се реши колко е критично състоянието му и дали трябва да се насочи към съответния специалист и колко спешно. Та всъщност технологиите те позволяват, без това да е нещо феноменално, да се хване, кога една снимка не е заснета по достатъчно добър начин, да се предложи как тя да бъде заснета отново. Така че от чисто технологична гледна точка сме се постарали потребителското преживяване да го наречем на заснемащия. Може това, разбира се, да бъде лекар, може да бъде негов асистент, може да бъде лаборант, може да бъде медицинска сестра, да става достатъчно сигурно, така че да сме сигурни, че сме взели правилните 5 случая на нашия перспективи при заснемане на краката, след което в един от най-първите слайдове, които показахте, те влизат в една система, където в дясно пък се въвеждат резултатите от реалните медицински изследвания на пациента и се прави корелация дали ето там, къде примерно виждате на една от артериите има тромбоза, на друга има стеноза, на още една има тромбоза и другите са в нормално състояние. Това са тези ангиозоми геометрично дефинирани, за които спомена Иво, и на практика имаме възможност първо да направим тази сегментация, да разберем кое къде е, след това да класифицираме както в отделните зони, така и по водопаден принцип, да го наречем от горе надолу, дали има някакви промени, които биха говорили за патология. Така че процеса, да се върна оригиналния въпрос, за заснемане, технологиите в днешно време позволяват да е достатъчно улеснен и сигурен, без да се изисква огромно обучение. Говорим специално за нашия вид метод в случая. Иначе, разбира се, да отворя една скоба в тази посока, тъй като ние сме части от дигиталния клъстър за иновации в здравеопазването в България, DHI клъстър. Вече за 7 година там се провежда курс в Медицинския университет, който е официално акредитиран курс, който е за иновации и дигитализация в медицината. Ние последните няколко години изнасяме и там представени на нещата, които правим. Медицинския университет, вие обучавате лекари? Обучаваме, в смисъл има този курс, в който ние споделяме като един от многото лекционни цикъла, споделяме това как може да се прилага термографията, като разбира се важно е уточнението, че все още сме в етап на клинични изпитвания и това официално не е метод, който те могат да използват в ежедневната си практика на този етап, но в изследователската си работа могат. В предварителния ни разговор говорихме с теб, дадох един такъв пример с Висшето училище по телекомуникации и пощи, които имат партньорство, крос-програма с Медицинския университет в Одрин за телемедицина. Тук това са инженери, нали, които биват обучавани съвместно с Одрин Медицински университет в телемедицина. Как виждате, разбирам, че това е в началото още този процес, но необходимо ли е да има такива крос-специалности? Необходимо ли е такъв тип обучение? Със сигурност. Ако може, първо ще отговоря на конкретния въпрос за телемедицината и възможната връзка. Добре. Тя е повече от очевидна. Тъй като тези образи отиват в тъй наречения облак. Т.е. те автоматично, буквално за част от секундата, се аплодват в облака, където, независимо кой е направил генерирането на образите,
В облака, ако има достъп специалист, най-често съдов специалист, ангиолог или съдов хирург, той може незабавно да си даде сметка, че един пациент, разположен в отдалечено населено място, където няма никаква специфична и специализирана медицинска помощ, има конкретен проблем, който би трябвало да се съотнесе към конкретно решение. Тоест, ще бъде ясно, пациента има нормално кръвоснабдяване на крайниците с предполагаем друг неврологичен или друг проблем, или той има застрашаваща исхемия на крайника, така че да се реагира незабавно с транспортирането на този пациент до съответното лечебно заведение. Това дори в контекста България е изключително добре подсигурена с медицински специалисти, но, например, в зони в Африка, да речем, където няма, на стотици километри няма едно медицинско лице, не е никакъв проблем екипите, които са в помощ на тези хора, знаем всички, че има много доброволци, дори мой колега професор Кончар от Сърбия, онзи ден се върна от Намибия, всъщност това са технологиите, които всъщност опосредстват телемедицината. И сега отговарям на по-глобалния ви въпрос. Трябва ли да има обучение? Абсолютно безусловно. Аз вече споменах, че медиците, студенти и специализанти, ако не се обучават на високите технологии, те няма да знаят високата медицина. И някой казва, българските лекари са много добри. И да, добри са, но ако не владеят технологиите, колко да са добри? Остават на нивото на палпацията, която естествено не е точен метод. И именно поради тази причина и България, имайки наистина изключително добри IT и дигитални специалисти и изключително добри лекари, трябва да се направи симбиоза между едните и другите и защо не ние да станем хъб за обучение за дигитални технологии в медицината. Бихме могли, но трябва наистина тези неща да се развиват и бих казал, би трябвало да се развиват систематично и стимулирано, а не хаотично и въпреки липсата на условия. Тоест тук идва ролята, разбира се, и на държавата, и на медицинските университети. Тоест това трябва да залегне в систематичното обучение на колегите медици. Аз смятам. Чудесно. Колко футуристична е твоята идея и колко сме близо до нея, че всеки може сам да си направи този скрининг, да го изпрати на лекаря си, да спести това време, за да се ориентира личния му лекар, например, на къде да го насочи, да се пести време, защото професора каза, че на някои от тези заболявания минутите са важни. Точно така. Да, минутите са важни. Благодаря за този въпрос. Ще допълня само, че дори в много добре икономически развити страни, които обаче са с голяма територия или много разпокъсана населеност географски, има проблеми. Щатите е един такъв пример. Те може да се водят една от най-големите икономически сили в света, но там достъпът чисто логистично, физически до здравеопазване също е много ограничен. Времената за изчакване също дори примерно в Обединеното кралство, в Щатите, някой път са с месеци за образна диагностика. Така че дори, ако Африка в известен смисъл, без да сме с предразсъдъци, е приемал в някои територии по-слабо развита, дори и много развитите икономически страни имат този проблем, което всъщност е и връзката и предпоставката да има смисъл от такива решения. И мога да кажа, че технологично вече от години бихме могли да бъдем там. Тоест технологиите, ние ходим по всякакви конференции, конгреси, технологични, медицински. Бях на Линк конференцията миналата зима с професор Петров. Там гледах за първи път как се отпушват на живо. Сигурно 10 случая имаше от топ специалисти, които отпушват артерии. След една седмица пак ще го има. Да, но за съжаление или не, то си има своята обосновка. Валидацията на тези технологии и в колкото по-широк и неконтролиран вид обстановка те се използват, толкова по-тежка е тази валидация. Тъй като ако си в контролирана клинична среда, може да е едно, ако си в къщи по пижама или след спорт, или след хапване, или след нещо друго, това не е толкова контролирана среда. Съответно, регулаторните органи, които трябва да одобрят дали една технология е приложима в определена страна,
среда, извинете, са доста по-стрикни. И консервативни. Факт е, това е важно от чисто етична гледна точка. От етична гледна точка, да. Но от друга страна, дори и FDA сега тук на 7-8 януари тая година започнаха да отварят все повече и все по-малко консервативни съответно да стават. Знаете, и не в Европа, но в Щатите има ChatGPT Health. Има и свалиха се и голяма част от ограниченията за така наречените wearables или устройства, които носим по себе си, какъв вид валидация те трябва да минават според функциите, които имат. Като тук вече има един спектър между така наречения wellness или нашето благосъстояние от здравна гледна точка и вече медицинската диагностика и къде точно стоиш и колко критично е решението, което ще се вземе на база на информацията, която ти даваш. Така че от технологична гледна точка въобще не е футуристично. Да, и тази скоба, която всъщност не завърших, че ние по всички тези конференции виждаме невероятни в кавички технологии, но те трябва да извървят този път от една гледна точка от регулаторна, от друга и от гледна точка това да се установят като стандарт, който да е приемлив и да се обучава за него в световен мащаб, както се обучава сега, примерно, за ехограф. Така че технологично сме там, регулаторно се доближаваме, но отнема немалко време. Вървим в тази посока. Валидацията като медицинска технология е изключително строга и тя така трябва да бъде. Така трябва да бъде. Тоест, за да се валидира един инструмент като медицинска технология, тъй като отговорността, вече коментирахме, е много голяма. Така. И поради тази причина именно това е, което ние целим. Тоест, да не бъде просто някакъв утилитарен механизъм, а да бъде наистина нещо, което да може да бъде в услуга на медицината и на здравеопазването. Супер. Ще трябва професор Иво Петров, мисля, да ходи към летището, че самолета му е след час и половина. Действително. Сега са го спряли на ластици. Много благодарим, сърдечно благодарим и на двама ви. Аз благодаря. Момичета, това е в знак на признателност за времето, което ни отделихте. Много ви благодарим. Още веднъж благодарим. Благодарим. И лек полет. Благодаря. Добре. Той, Георги, ще се върне, но пък за сметка на това ние продължаваме вече с церемонията. Вече с церемонията, защото съм убедена, че нямате търпение да разберете кои са победителите в отделните категории. Но преди това трябва да благодаря на нашите спонсори, на нашите медийни и информационни партньори, благодарение на които се случва и церемонията, и цялата кампания. Ако не са те, просто нямаше нещата да се случват по начина, по който се случват. Сърдечно ви благодаря. Всички всъщност сърдечно ви благодарим от Байт. И трябва да кажем, че към плакетите, които ще получи всеки един от победителите, и тази година има предметни награди. Това са за тези победители, които са юридически лица, ще получат безплатен едногодишен абонамент на правно-информационната система Сиела Норма, а пък за останалите ще бъдат ваучери за книжарница Сиела, откъдето могат да си закупят. И така, веднага отиваме на първата категория. Винаги започваме с младежите, защото те ни носят изключителна радост, направо ни пълнат душата с това, което правят. В тази категория могат да участват ученици или студенти, съответно екипи, техни екипи, като тук се оценяват проекти, които са създадени извън задължителната учебна програма. Ето ги тримата номинирани. Значи, това са Калоян Атанасов от ТОЕС с проекта Стряма, Мирослав Цинцърски, студент в Унибис с платформата Паралел Код и Тихомир Гърменлиев, студент в Техническия университет София с проект Bullet Train. И сега да видим краткото представяне на тези проекти. Здравейте, аз съм Калоян Анастасов от ТОЕС и ви представям проекта Мистряма, платформата, която превръща идеите ти в работещи приложения. Просто описваш какво искаш и хоп, след 2 секунди вече имаш готово приложение, което го качваш в интернет с един клик. А най-хубавото е, че Стряма е за всеки. Предприемачи, ученици или просто хора, които искат да превърнат идеята си в реалност.
Просто посети strema.app. Казвам се Мирослав Цинцърски, на 22 години, студент в Унибит и вече от почти година работя като инженер високопроизводителни процеси и решения към PetScale Supercomputer Discoverer. Участвам с проекта Code Parallel, което е образователна платформа, обединявайки в себе си MPI, CUDA и OpenMP в практическа и достъпна среда. Проектът е изцяло моя самостоятелна разработка, създаден извън учебната програма и е насочен към ученици, студенти, преподаватели, учени и инженери. Беше високо оценен от ръководството на Discoverer. За мен това е доказателство, че когато младите хора имат достъп до реална инфраструктура, те не просто учат, те създават решения с истинска стойност. Здравейте! Аз съм Тихомир Гърменлиев от Техническия университет София и ви представям проектът BullTrain – интегрирана система за информация за железопътни пътувания. Проектът се състои от 3 взаимно свързани части. Сървърен софтуер, мобилно приложение за операционните системи iOS и Android, както и специализиран дисплей с електронно мастило. С над 1600 изтегляния на мобилното приложение, BullTrain е моят начин да направя пътуването в България по-удобно, ясно и модерно. Благодаря ви! Прекрасни млади хора, прекрасни, талантливи, направо душата ти пълнят. Това е бъдещето на IT индустрията, направо бих казала настоящето, защото техните проекти са все по-професионални, нищо, че са ученици и студенти, все по-професионални стават. И кой е победителя в тази категория, ще ни каже Даниела Скотдрева, търговски директор на Datex, вътрешен пазар. Заповядайте, Даниела. Да, на микрофона. Победител е Калоян Анастасов от ТОЕС с проекта Стряма. Искаш ли да кажеш нещо? Тук като при Оскарите, може да благодариш на мама, на татко, на учителката, на преподавателката или преподавателя. Много благодаря като цяло за цялата организация. Доста ми харесва това, което се организира всяка година. Тази награда е плод на усилията през последните 2 години, които се старая да извършвам. Искам много да благодаря на нашето училище ТОЕС, което ни подготви на тези неща, да може да сме част от IT сектора в България. Искам да благодаря на нашата директорка госпожа Веселка Христова, на господин Милен Спасов и накратко за мен, аз съм Калоян Анастасов, в момента съм 12 клас, след 3-4 месеца завършвам училище. И те чакаме. Да. В бизнеса, директно. Част съм от IEF Европа, което е една от най-големите организации и общности по изкуствен интелект. В момента с един друг мой съученик Дарий Топузов организираме първата общност по квантови технологии в България. Така че пътя е само нагоре и благодаря още веднъж за наградата. Браво! Our team covers a wide spectrum of expertise. This includes PCB and antenna layout and design, mechanical design, as well as firmware and software engineering. We are dedicated to delivering solutions that not only meet, but exceed our customers' expectations. At Datex, passion, precision, and innovation converge to shape the future of payment technology. Let's empower endless possibilities. Стигнахме до образователната награда. Номинираните в тази категория са SmartTest, с платформата SmartTest, Технически университет ТОЕС, гимназията в Правец с съвместни програми и училищната Телерик Академия с платформата Буки.
Да видим техните видеовизитки. Представяме ви Smart Test, българската платформа за дигитално оценяване в училище. Учителите получават бързи и надежни инструменти за оценяване и анализират данни само с няколко клика, като спестяват часове работа и купища хартия. Smart Test е разработен изцяло на база нуждите и обратната връзка на стотици учители. Платформата интегрира и най-съвременните иновации, включително изкуствен интелект, за да помага на българските училища да работят по-умно, по-бързо и по-ефективно. Днес Smart Test се използва от над 240 училища с над 3 милиона решени теста и стои зад първия национален изпит. Близо 50 000 шестокласници решиха дигитално входното си ниво по математика без нито един технически проблем. Smart Test – умното бъдеще на оценяването. Дългогодишното партньорство между Техническия университет София и двете специализирани училища, асоциирани към университета, изгражда образователен модел без аналог в България. Съвместните програми, лаборатории и проекти осигуряват реална връзка между училището, университета и инженерната практика. Университетски преподаватели участват в обучението, превръщайки ранното професионално ориентиране в целенасочена подготовка на бъдещите инженери и IT лидери на страната. Не, Буки не започна така. Нито пък така. Всичко стартира от тук, в училище. С екипа създадахме платформа Буки, за да спестим време на учителите с готови програми и да подкрепим учениците да научат повече за професията на бъдещето. Създадени от преподаватели, програмите разполагат с конспект, насоки за учителя, презентации, работни файлове и практически задачи. Вярваме, че в следващите 3 години ще достигне до над 50 000 ученици и ще направим качественото образование достъпно за всяко дете. И Николай Петков от Center Cyber Security, бизнес развитие менеджера, ще ни каже кой е победител в тази категория. Center Cyber Security, наши партньори. Много съм щастлив, че точно тази награда ще връчим. Наградата отива при екипа на Буки. Много сме развълнувани да бъдем тук. Благодарим ви за тази чест и доверие. Благодарим на Весел и на целия екип на Байт за това, което правите. Ние много години вече борим образованието. Това е един труден сектор, в който наистина поздравяваме всички организации, които бяха и представени тук, и Smart Test за това, което правят. И ви обещаваме, че това за нас е една стъпка, която да ни покаже, че сме на прав път, да отговорим на вашето доверие и да продължаваме да надграждаме платформа Буки, за да достигаме до повече учители в цялата страна. Включвам се и аз набързо. Образованието е кауза с национално значение и вярвам много от вас в залата подкрепяте всякакъв тип образователни инициативи. Много е важно да споделим и да благодарим, освен на екипа, който стои зад платформата Буки, всички дарители, партньори, които ни подкрепят в лицето на компании, фондации, частни дарители и общини, за които образованието наистина е приоритет номер 1. Ще се радваме в почивката и в коктейлната част всеки от вас, който иска да научи повече, да се свърже с нас. Благодаря ви отново. Поздравления! Да, по време на чашите вино ще има и нетворкинг. Използвайте го активно. Киберсигурността е отговорност и грижа към бизнеса, семейството и обществото. Свободата в дигиталния свят не е даденост. Ние се борим за нея. Това е грижа за сигурността, репутацията, доверието и бъдещето ни.
И стигнахме до журналистическата награда. Да, киберсигурността е важна, ще чуете още няколко пъти до края. В тази категория съответно номинираните са Йоан Запрянов от вестник Капитал, Татяна Димитрова от вестник Дневник и Тодор Драганов от Euronews България с предаването Код иновации. Кой е победител тази година? Ще научим от Пламен Тошев, Акронис, управител на Акронис. Здравейте, казвам се Йоан Запрянов, журналист от вестник Капитал, където работя вече в продължение на 10 години. Моят ресор е технологии, което включва и българските технологични компании, всичко, което се случва на български пазар или пък движенията, които са в администрацията. Тази година участвам в конкурса на Byte с моите материали, които са свързани с разширението на правомощията на Министерството на електронното управление и информационно обслужване. Здравейте, аз съм Татяна Димитрова и съм бизнес редактор в изданието Дневник. В него намират място всички актуални теми, поставени в контекст от политиката през бизнеса до технологиите. В номинациите на Byte участвам с няколко текста, свързани с проблемите в средата, в която е принуден да се развива сектора в България. От липсата на адекватно образование, през неизвестност каква ще е данъчно-осигурителната тежест, дори след няколко месеца, до това дали ще има достатъчно подготвени кадри на пазара на труда. Здравейте! Казвам се Тодор Драганов и съм журналист в телевизия Euronews България. Водя и продуцирам предаването Код иновации. В него говорим за технологиите, такива каквито са, с възможностите, рисковете и последствията от тях. Разказваме за иновациите в изкуствения интелект, киберсигурността и дигиталния начин на живот през реалните истории на хората и бизнеса. Работим с експерти, проверяваме твърдения и търсим отговори там, където технологиите вече влияят на обществото. Това е нашият принос към технологичната общност. Информираност, критичен поглед и смислен разговор. Благодаря ви! Победител е Йоан Запрянов от вестник Капитал. Ето го. Нека по-напред, за да ви хване. Да. Благодаря, за мен е чест. Вие сте хубавата част от професията, по-негативната са някои фристайлове с Министерството на електронното управление, които те често си позволяват. Много ви благодаря. Супер, благодаря. People can go crazy trying to stop a cyber attack. Acronis, take the headache out of IT security. Акронис. Минаваме на следващата категория – публична администрация. Номинираните в тази категория са Министерство на финансите с проекта Еврото.bg, Община Благоевград с системата Сигнал Ин и Община Велико Търново с интернет портал на Община Велико Търново. Да видим визитките. Информационният хъб Еврото.bg е разработен от Министерство на финансите съвместно с Българска народна банка и информационно обслужване. Платформата обединява и ясно структурира най-важната информация за процеса и институциите, отговорни за въвеждането на еврото в България. Чрез актуални новини, експертни анализи и интерактивно съдържание, Еврото.bg отговаря за информационните нужди на над 2 милиона посетители.
Това е Сигнал Ин, системата на община Благоевград за подаване и проследяване на сигнали за нередности. Разработена е съвместно с Next Gen Development Group EOD и е за граждани и бизнеса в общината. Подавайте бързо. Локация на картата, категория, описание и снимка. А в звено Инспекторат възлагането, работата на терен и отговорите вече са изцяло електронни, с таблети и мобилен достъп до деловодната система. Сигналите са видими, могат да се обединяват и системата дава статистика в реално време. Новият сайт на община Велико Търново е доказателство, че дигиталната администрация може да бъде модерна и полезна, предлагайки реални инструменти на гражданите и бизнеса, като интерактивен модул за обществено обсъждане, мини-портал за инвеститори, информация в реално време за качеството на въздуха, речните нива в региона, временна организация на движението, както и други интеграции с външни системи, като мобилно приложение за подаване на сигнали от граждани и приложение за директна комуникация с общинските съветници. Така, Милчо Боров, заместник-председател на контролния съвет на БАЙ, ще ни каже кой е победителя в тази категория. Е член на журито. Контролният съвет много важен. Здравейте, за мен е огромна чест да обявя победителя в тази категория и това е Велико Търново. Искам да допълня, че Велико Търново участват с 3 различни предложения, 3 различни продукта. Честито! Добър ден на всички присъстващи. Казвам се Павел Христов, доктор по информатика, началник на IT в община Велико Търново и преподавател по информационни технологии. Бих искал да изкажа искрена благодарност от името на Общинска администрация Велико Търново относно високата оценка и призово място. Това признание е знак и плод на дългогодишни усилия в сферата на информационните технологии, както и в развитие на оперативизация на работни процеси, дигитализация, както и развитие на електронното управление от страна на общинската администрация, като ключов приоритет и част от предприетите инициативи на община Велико Търново за достъпност и прозрачност в общинското управление. Единният уеб портал на община Велико Търново, разработените модули и функционалности, включително приложение Гражданите на Велико Търново, което представя активна гражданска позиция относно одобрение и поддържане на градската среда, както и дигиталния платформа на Велико Търновски общински съвет, уеб портала към него, който представлява един активен граждански диалог между граждани и общински съветници, което всичките интегрирани и унифицирани процеси, които са заложени в гореупоменатите софтуерни решения, са един постоянен плод и в развитие и на технологичната и организационна основа, в която активно участие взема и гражданското общество. Благодаря за доверието. Община Велико Търново, благодарим ви. Да, болярите. И минаваме на следващата категория. Това е стартап компания за 2025 година. Номинираните в тази категория са EasyPi Digital с платформата Raspberry, EduQuest с платформата EduQuest и Simobotics с колаборативни и мобилни роботизирани системи. Да видим визитките. Здравейте, казвам се Юли и днес ще ви представя Raspberry, платформата, която помага на ресторанти и хотели да чуват и разбират клиентите си.
Правим събирането на обратна връзка лесно и приятно, а изкуственият интелект в системата разбира и помни всеки един коментар, за да може да отговори на всички въпроси, свързани с нуждите на клиентите. Над 100 ресторанта вече ни се довериха, от най-малките семейни бизнеси до големите вериги. Един от тях е Франкос, които са сложили наш портал на всяка своя маса. Благодаря ви! Здравейте на всички, аз съм Николай Пеев и съм основателят на EduQuest. Номинирани сме в категория стартъпи за нашата образователна платформа, но честно да ви кажа, наградите не са това, което всъщност ни движи напред. Ние работим за ученици, които са изгубили любопитството или не виждат смисъл в училище, или работим с такива, които имат нужда от още малко повече подкрепа, а не просто един пореден час преподаване на материал. Всъщност работим индивидуално и онлайн, защото смятаме и вярваме, че всеки един родител и ученик заслужава да знае. Ако трябва да има победител, тогава нека е всяко едно дете, което възвърне обичта си към знанието. Чао! Сион Ботикс е високотехнологична българска компания, чиято цел е да демократизира роботиката, като я направи достъпна за малки и среден бизнес, достъпна като начин на работа и цена. Водещият продукт на компанията е Балабан – автономен мобилен робот за транспортиране на палета и контейнери в производство и логистиката. Той притежава иновативна система за безопасност, която разпознава хора и обекти по време на движение и променя динамично своя маршрут при наличие на препятствие. Чрез камери с изкуствен интелект роботът разпознава обекти и палети и самостоятелно ги взема, повдига и транспортира. Продуктовото портфолио на компанията съдържа автономни мобилни роботи, колаборативни роботи и джойстик за умно управление. И кой е победител в тази категория? Ще разберем от Делчо Делчев, директор бизнес развитие на ProCredit Bank. Здравейте! Първо искам да благодаря на Байт за възможността да сме част от наградите. Наистина за нас е привилегия като банка, която 25 години обслужва бизнеса, да връчим наградата точно за стартъп компания. И така, победител е EduQuest. Минете напред, за да станат хубави снимки. Двамата минете напред от светлината. Да. Здравейте на всички! Много благодарим за цялата организация и за честа да бъдем наградени за стартъп на годината. Всъщност, да не се повтарям от клипчето, наистина за нас наградите не са всичко, но са една чудесна валидация, че това, което правим, достига до повече хора и всъщност е полезно на много хора. Най-важното за нас е да е полезно и на много деца. В EduQuest вярваме, че всяко едно дете има правото да намери перфектния учител за себе си, и ние опитваме всячески в момента да го постигнем. В момента в екипа си имаме над 150 преподаватели и вече няколко стотин деца, които са ни се доверили, така че продължаваме напред и много ви благодарим. Благодарим и ние. Да. Така, и сега да видим различната банка. Здрасти! Намираме се в ProCredit Bank. Не изглежда много като банка. Къде са гишетата? А вратовръзките? Това е Камелия, от управителния съвет. Омръзнаха ни клишетата за банките. Затова сме различни. Получава ви се. ProCredit Bank. Една друга банка. И стигнахме до успешен български ИКТ продукт услуга. Номинираните в тази категория са Evolink с Secure Sharebox, Zeking с ултразвуков сензор Blue Distance и Lumeno с платформата Lumeno. Казвам се Светослав Христов, изпълнителен директор на Evolink.
Разработихме Secure Sphere Box, за да отговорим на заплахите от загуба на данни за организациите. Даже и най-критичните и трудни за превенция заплахи, тези, които идват отвътре. Secure Sphere Box е решение за офлайн защита за архивни данни. Няма веб интерфейс, няма отворени портове. Работи автономно и пази копие, което не може да бъде изтрито или криптирано, дори от администратор или ransomware. Създадено за организации с критични данни и високи изисквания към сигурността. Secure Sphere Box – последна линия на защита за данните. Казвам се Кристиян Михайлов, маркетинг менеджер в ZEC НКD. Съвместно с Shelly разработихме този ултразвуков сензор за измерване на разстояние и ниво, който се продава в екосистемата на Shelly в цял свят. Lumeno е мобилна апликация, която помага на жените да се грижат по-добре за физическото и емоционалното си здраве всеки ден. Приложението обединява проследяване на симптоми, здравни навици и емоционално състояние в едно решение – персонализирано и богато. Създадохме Lumeno за жени, които искат по-съзнат и здравословен начин на живот. Разработено съвместно с MySynergy, Lumeno прави здравето достъпно и разбираемо, само на един клик от вас. Lumeno. Запознай се с нас! И кой е победител в тази категория, ще разберем от Ирина Радоева, председател на управителния съвет на Byte. Първо, Весела, ще ти отнема 2-3 минути от времето. Знам, че бързаме, но искам да приветствам всички вас, колеги, приятели, партньори, които сте не само от технологичните компании. Допреди няколко години тук се събирахме само технологични компании, което си беше чудесно също, защото ние сме си едно семейство. Но всяка година започнаха да идват все повече гости от всички браншове на икономиката в страната. Тук имаме от технологии, земеделие, недвижими имоти, всички видове индустрии. В момента това е за мен е страшно значимо, защото мисля, че успяхме да привлечем икономиката на страната и се радвам, че всички имат вече съзнанието колко са важни технологиите. А в днешното време, когато картата на света се преначертава с светлинна скорост от изкуствения интелект, вече не е достатъчно, за да стоим на едно място много бързо да тичаме, както Алиса е казала. Вече трябва да летим. И това, което искам да си пожелаем, да пожелая България да получи едно осъзнато по отношение на важността на технологиите управление. Надявам се това да стане. И сега наградата. Това е една страшно важна награда за мен, тази категория, защото така нещо, което е създадено от българска компания, ще отиде в света. България дава нещо на света. Победител е Еволинк. Еволинк.
казвам се Светослав Христов, изпълнителен директор на Еволинк. Това до мен е Калин Николов, техническия директор на компанията. Благодаря много на организаторите, благодаря много на целия нашия екип. Само едно нещо искам да споделя, то не е свързано с защитата на данни или продукта, който сме развили. Затвърждава се едно мое лично убеждение, че презумпцията, че в България нищо не се случва, не е вярна. Ние всеки ден виждаме в работата ни с клиенти, с партньори, с доставчици, колко много продукти се реализират в страната, колко иновативни идеи се появяват, колко успешни бизнес модели. Повечето от тях са специфично нишови и ние не ги познаваме така, научавайки от всякъде за тях, но ето такива форуми помагат те да се популяризират и да научаваме за тях. Благодаря ви още веднъж. И отиваме на предпоследната категория. Това е нова категория в тази годишното издание, но тъй като този, който е ръководител на групата ни по AI, ще се качи след малко на сцената, аз ще спра до тук, той ще продължи работната ни групата. Така, кои са номинираните в тази категория? Това са Telelink Infra Services с разширяване обхвата на информационна система на българо-турската граница чрез изграждане на интегрирана система за наблюдение на българо-турска граница етап 4 от КПП Лесово до река Резовска. OneBit Software с Quantum DMS и ICT Stripes с Asimov. Да видим визитките. Казвам се Георги Петров, работя в Telelink Infra. В Байт участваме с проекта Зелена граница 4, както го наричаме вътрешно. По същество проектът представлява разширение на интегрираната система за наблюдение по българо-турската граница. Проектът е от изключителна важност не само за България и за целия Европейския съюз, защото българо-турската граница се явява външна за Европейския съюз. Проектът помогна на България да влезе в сухопътен Шенген миналата година. Здравейте, аз съм Ради Атанасов, създател на Quantum DMS. Quantum DMS е платформа, която с изкуствен интелект свързва огромното количество корпоративни данни, заровени в документи, снимки и аудиозаписи. Quantum DMS обработват 1000 разговора дневно. Quantum DMS слуша, разчита и автоматично оценява качеството на тези разговори. В BLD Home се съхраняват и с помощта на изкуствен интелект се обработват 1000 документи за всяка тяхна сграда. Quantum DMS, когато документите започнат да мислят. От OneBit Software. Здравейте, казвам се Климент Мирчев и съм Solution Architect в ICT Stripes. Аз съм част от основния екип зад Asimov, усъвършенствано AI-базирано решение за диагностика, разработено за един от водещите високотехнологични производители в света ASML. Asimov използва реални производствени сензорни данни, за да помага на инженерите да откриват закономерности, сложни машинни проблеми и първопричини, които иначе не биха могли да бъдат засечени чрез традиционни софтуерни подходи. Решението ускорява предиктивната диагностика, намалява непланираните спирания и подпомага по-доброто взимане на решения в една от най-комплексните индустриални среди в света. Така, Иван Дудин, управител на Balkan Works, член на управителния съвет на Байт и ръководител на групата ни по AI в Байт. Сложи очилата да не стане грешка, че на мен и трите проекта ми харесват. Така. Значи, както каза и Весела, това е една нова категория за нас и просто нямаше как ние да не я добавим тази категория, защото то, където се вика, аз вече ме страх, нали, в магазина да влеза, да не ми говорят за AI, нали, касиерката. От друга страна, това направи избора в тази категория доста труден, защото ние, както гледахме, почти няма, дори от другите категории, ако не се лъжи, почти няма проект, който да няма AI. Все пак от всички кандидати се откроява един, който няма как да не го наградим, и това е OneBit Software.
Благодаря ви много. Весела, Вайт. Благодаря ви за тази възможност, шансът да покажем нашето решение Quantum DMS пред вас, пред България. Категорията успешно внедрено IT решение в реален бизнес. Тя беше категорията, която най-много ни допадна. Вярвам, че нашата индустрия от това има нужда в момента. Влагаме страшно много усилия ежедневно да имаме все по-добър изкуствен интелект, но в края на деня трябва да се приложи в работната среда, там където данните, човека, работния процес се сливат, за да добави истинска стойност. Quantum DMS се продава навсякъде от линията Австралия до Швейцария. Тони ме поправи, че не е линия, е полилиния, защото не е права. И най-сладко е, когато внедрим нещо на родна земя в България. Така че изключително много гордо се чувствам се горд, нали, че с нашето решение стигаме пред вас. Благодаря и на Тони. Добре. И стигнахме до последната категория. Това е категория, за която не се кандидатства. Тя се връчва с вътрешни номинации. В годините назад сме отличавали различни хора и екипи. Някои от тях са били изключително популярни, други не толкова, но пък са свършили такава невероятна работа. Тихо, кротко, талантливо, без да насочват много прожекторите към себе си. Така, например, миналата година наградихме директора на професионалната гимназия по компютърни системи и технологии в Бургас, Димитрина Тодорова, която просто свърши една изумителна работа, за да го има това училище. Кой ще наградим тази година и към кого ще насочим прожекторите? Първо ще поканя на сцената да дойдат Ирина Радоева, нашия председател, и нашия специален гост, Георги Къдрев. Те ще връчат наградата, а ние ще видим към кого иска Байт да постави в светлината на прожекторите и да подкрепи, защото сме убедени, че много заслужава. Аз съм Илиян Йорданов, програмист в Института по математика и информатика към БАН и ръководител на националния отбор по информатика. През миналата учебна година постигнахме най-доброто българско отборно представяне на Международната олимпиада по информатика в Боливия, завоювайки 4-то място по медали сред националните отбори на 86 държави. Това включва 2 златни медала на Веселин Маркович, който беше в топ 10, и Александър Гатев, както и 2 сребърни медала на Андрей Стефанов и Борис Михов. Искам да изкажа искрена благодарност към Байт за наградата и отразяването на този исторически успех на международната сцена. Много съм радостен, че заедно с моя екип успешно продължаваме българската традиция в състезателното програмиране. Надявам се в бъдеще да може да се похвалим и с още по-голям успех. Илиян Йорданов. Ето да видим. Искам да изкажа специалните си поздравления, тъй като аз самия като ученик бях състезател по информатика, по състезателно програмиране. След това се насочих още повече към приложеното такова, но това ми е давало една много стабилна основа и за мен винаги е било гордост, че нашите състезатели, екипите, които ги подготвят, се представят на световно ниво сред най-големите нации, като САЩ, Китай. Полша също обикновено е силна нация, но
Това е една гордост, за която смятам, че не се знае достатъчно и ще се радвам и занапред да става все по-популярен този български успех, така че поздравления. Браво! За мен е чест да получа тази специална награда от Байт. Отново искам да благодаря за отразяването, защото мисля, че не се говори достатъчно за тези успехи, а те са много важни и много големи. Ние сме много интересен екип, който подготвяме и се занимаваме с състезателите. Комбинация сме между колеги с много опит и бивши състезатели, които навлизаме и продължаваме да обучаваме бъдещите поколения. За жалост, децата от отбора не можеха да са днеска тук. 3 от тях вече завършиха и учат в университети на Запад, а 4-тия на състезание по математика в момента. Да. Като обаче и 3-мата, които сега учат в чужбина, са заявили, че имат огромно желание и възнамеряват да се върнат и да допринасят тук в България. Като мисля, че нашата дейност е много ценна, разбира се, не само с тези големи успехи, които се постигат на международните състезания, а и с цялата общност около състезанията. Има много състезатели, които после продължават, както и се спомена, и са много ценни за индустрията, както и, може би, бъдещи лидери на България. Благодаря. Супер. Аз имам един въпрос. Като слушахме видеото, направи ли ви впечатление колко е скромен? Нали? Те са на 4-то място в света от 86 държави и обещават, че още по-напред ще отидат. Иляна, кой е на първо място в това състезание? На първо място, както обичайно последните години, са Китай. Секунда. 1,4 милиарда население. Добре, на второ място кой е бил? Така, на второ място е отбора на Южна Корея. Южна Корея, 52 милиона население. Така, на трето? И на трето са нашите северни съседи от Румъния. 19 милиона население. 19. Аз малко съм изненадана, мислех, че Русия е в тройката. Къде е Русия? Русия всъщност беше точно с нас на тази олимпиада. 4-то място. Да, 4-то място. 147 милиона население. Просто... Скромни, талантливи, трудолюбиви. Те заслужават нашата подкрепа, защото посредствеността, тя е креслива и тя сама си пробива път. Така че браво!